Добре, са автоматични. Или оная тук ги е затворила. Тотал 3 вагона, бе. Само? Да. Да, то не е сезон за Бургас. Има ли нощ до Бургас през това? Много. Той изкарва? Не, има ли нощен в момента, като не е сезона? Да, има. Да. Така. Лимита на файбър. Не знам, ние щяхме да сме в този влак, ако бяхте се съгласили. И да, се взил сега Да, аз мислех, че сте вагон. с вагон отвориш. Да. Снимаш ли? Снимам. Паузирай. Fuck you, ever bitch. Не снимам. Здравейте, аз съм София Рейл. Ако се приближиш майка тихо. С София там се надър транспорт и Владислав БГ сме. Тук на Централна гара. И пристига пътнически влак от Перник. Абонирайте се и за двата канала. И за третия. Аз имам 4% батерия, така че... Да. И се абонирайте и за моя канал, и за неговия канал. Да. И за Баща им извъни. Владислав БГ. Мамка. Майка ти дева. Тихо, Владислав. Значи, тук е новите от Deutsche Bahn вагони. И че са нови. Абе, за нас са нови. Така е. Тук има един от по-новите в сравнение с останалите на БДЖ вагони. Ето го. Той е от Германия. Да. Всички Тук са има от един Германия. Siemens Desiro, той не е от Германия. Слава Богу. Тук има още един, който сега ще покажем как Тръгва. той е за Пловдив. Как я покаже електронната табела. Андрей, ако обичаш. Андрей, ако обичаш да си камерата нататък. Изумни нататък. Така, отиди по-напред. И там има един локомотив от новите Siemens Smartron. Както им викам аз Семартрон. А тук има... Аз им викам аз така, де. Знаеш кой вика така? Не знам. Виктор Озунов. Фактически им вика така. Аз съм краднал тая фраза, ама да. След 4 тръгва това влак. Прекрасно. Окей, аз ще справя то, защото стигнахме. Така. То от Перник. Да. Само 2 минути.